За зрителите на БНТ едно да кажа, това е Алесия Д'Андре, която ни гостува от Италия. Добре дошла. Вече сме и по БНТ 1. Можете да й кажете, че вече ни гледат и по БНТ 1. Защото преди нас беше откриването на Световната купа по ски от Сьолда. И вървяхме само по БНТ САД. Но сега точно в началото на твоята песен започнахме излъчване и по БНТ 1. Как се чувстваш в България? О, БНТ са вечер. Много добре, благодаря. А грапа? Обичаш ли грапа? Ти пиача ла грапа. А, я нон бево молто алкохол. Аз не пия много алкохол. Да, но това е специална ракия, която ни подариха от цяло момчиловци. И предлагам 5 грама да пробваш, за да оцениш качеството на това българско ракия. И малко и на преводачката. Благодаря. Която се казва Ивелина Кулаксъзова. Ивелина Кулаксъзова. Салюте. Айде на здраве. Салюти. Как е? Бона. Много добра. Бона. Има ли такава? Малко е силничка. Малко е силничка. Бона, веро. Та бене ла воче, сай. Добре за гласа, знаеш ли? Много е добре за гласа. Жоро, питай, той знае. Жоро, как е ракията за гласа? Коме ла грама пер ла воче? Много е добре. Да, ми експериенца. Повече, по-голямо количество, повече глас. Quanto più canto, bevi tanto più, meglio canti. О, una cosa che posso dirti. Имам нещо, което искам да ти кажа. Pia i pai, pia i peia. Пия и пея. А, веди я импарата да става. Пия и пея. Justo. При мен е обратното, защото предаваме през деня. Да, мен е ли контрарио. А това ли е причината да дойдеш в България? Пия и пея. Е, questo li motiva a venire qua. Пия и пея. No, non è esattamente così. Не. Sono qui perché... Тук съм защото... Sai, tante persone me lo stanno chiedendo. Знаеш ли, много хора ме питат защо. Dicono, ma come mai qui in Bulgaria? И питат защо така, как точно в България? È la risposta più semplice che mi viene in mente. Най-естественият отговор, който първи ми идва в главата. Perché no? Защо не? Ho visto una... Видях... paese così caloroso. Видях една страна толкова топла. Delle persone così gentili, с хора, които са толкова così мили, solari, слънчеви. La città. Come italiani. Come italiani. Sì. Molto simili. Много си приличаме. E penso che и мисля, че più gente dovrebbe venire da voi. Все повече хора трябва да идват при вас. A capire come veramente за да видят вашата страна. Много се радвам. А sono по българските села обикаляла ли си? Hai girato i paesi bulgari? Campagna. Oh, sono stata a Plovdiv. Сега съм била само в Plovdiv. Голям, доста голям град. Е, una città molto grande, ti hanno chiesto dei paesi piccoli. Paesi piccoli, sì. No, scusi. No. Non ho visto ancora i posti più piccoli della Bulgaria. Аз предлагам, когато имаш време, да отидем две села. Това е село Момчиловци, аз съм вече почетен съселянин. Quello Momcilovci, dove io sono. На всички от Момчиловци. В Родопите се намира. Не и Родопи. До Пампорово. Си? Ски караш ли ски? Си. А, you know. Не. Ще се научиш. А това е село Черни вид в Централен Балкан. Близо до Тетевен. Където също имам удостоверение, че съм станал почетен селен и на това село. Ако имаш килими, мога да ти предоставя право да ги переш безплатно там. По-елевар ми, не ми е кавиче ли? Anche senza che ti paghi niente. Така че ти предлагам някой път да обиколим тези две села. Нека си поговорим сега за музика. Ти си имала проекти с световни знаменитости в областта на музиката. Намираш ли твои колеги тук в България, с които би могла да осъществиш подобни проекти? Аз за втори път идвам в София и тези дни срещнах музиканти на много високо ниво. A parte la
la loro disponibilità. Може би от части тяхното тяхната съпричастност към моята музика или пък мен самата. Обаче, като музиканти са много добре подготвени. И мисля, че има невероятни таланти тук в България. Мисля да направя нещо с някой български артист. Много би ми харесало. Между другото, за мен България и Италия по това си приличат. В България много се пее, в Италия още повече. И сега, като сме заедно в Европейския съюз, можем да се кооперираме в свиренето и в пеенето. Както се опитваш ти да го направиш. А албумът ти е направен с музиканти от цял свят, като Дейвид Арч, Стефан Хениган, Стефан Зех, Флориан Опъл. Каква е връзката между толкова много различни музиканти? Ти ли ги събра заедно? Благодарение на моята музикална компания. La Renilin. Renilin. Tutti, diciamo, aveva questi contatti. Моята музикална компания имаше тези контакти. E quindi ha proposto и loro, точно тя ми предложи тези музиканти. Se volessero, insomma, partecipare предложи на тях дали биха искали да участват в този проект. E sono stata molto felice, и бях много щастлива, защото questo genere di musicisti, di professionisti, този тип професионалисти от такова ниво non sempre partecipa nei progetti. Не винаги участват в проекти. Semplicemente, se non gli piacciono. В проектите, ако на тях самите не им харесват тези проекти. Quindi per me è stato ancora più bello vedere. Така че за мен беше още по-хубаво да видя, че те искат да ме подкрепят най-вече в този музикален проект. За мен това беше голяма чест. Ти не си била в село Микрево, но сега ще можеш да го видиш на живо, защото имаме пряка връзка. Там се провежда международен фолклорен фестивал и е Ники Янев е там. Ники, здравей! Наша гостенка е Алисия Дандрео от Италия. Какво ще й предложиш на нея и какво ще й кажеш? Здравейте! Отново от Микрево искам да ви кажа, че тук празникът се продължава с пълна сила и настроението просто е чудесно. Безспорно празник... Да попитам, въпреки че отскоро си в България, не знам дали чу тези дечица от Черни вид, които свиреха преди малко. Това беше типичен български фолклор. Ако го чу добре, какво е впечатлението ти от този тип музика? Аз се уважавам много фолклорната музика, защото вярвам, че е музика, която прокарва традициите на даден народ все по-напред. И когато тази историческа музика... Когато слушам тази историческа музика, се чувствам много добре. А защо твоят албум е посветен на една различна кауза, която се нарича Спаси децата? Как ти хрумна тази идея? È tutto nato da una canzone. Всичко се случи от една песен. Una canzone che ho scritto qualche tempo fa. Една песен, която написах преди известно време. Che parla della storia di un ex bambino soldato. Която говори за историята на едно дете, което в миналото си е било малтретирано. Da lì è stato un passaggio naturale. Оттам като че ли се случи естествената връзка да напиша първо песента. E decidere poi insieme alla mia etichetta. После да реших заедно с моята музикална компания да направя нещо за тази, нещо конкретно. Per aiutare la stessa causa, за да подкрепя същата кауза, за която пея в песента. И затова решихме да се свържим с Save the Children, che è която е една международна организация за благотворителност, която се занимава с защита на правата на децата по целия свят. И решихме да сложим една монета на албума, на всяка една обложка от албума има 50 цента. Защото това би могло да бъде начин да спечелим вниманието на другите и да ги насочим към този проблем. И заедно да направим тази благотворителност. А участвала ли си в този любим на всички български деца фестивал?